Молитвите на Свети Лука, Бог да, да пази благочестивият ни народ, скъпото ни отечество, в мир, в благоденствие, да ни пази от злощастие и беди, от нашествие на другородци, от междуособици, от природни бедствия, да по Неговите молитви да се радваме на благоденствие, щастие и душевно спасение. Вярвам и мисля, че всеки човек вярва в себе си. Има по-малко вяра в това, което ще види и си пожелава сигурно изцеление на болните. За това се молим. Дойдохме да се поклоним пред мощи на Св. Лука Симферополски. Вярвам в Господ, естествено. Дойдохме да отдадем почет. Трябва да има радост, светлина в душите на хората. Хората трябва да бъдат единни. И трябва, това е, силата е във вярата.